аз казвам. Трябва така някакси да ми. Ние с Жоро се махнахме, ние тежахме. Ние тежахме, Жоро, и... Николай, е така, ако миниш на... Е така малко напреко на брега. Не, чакай, трябва да тръгнем по Криморето. Да сложим нещо. Не, по Криморето трябва да тръгнем. Е, на там. По Криморето, и аз така мисля, ама няма ни му остана място. Жоре, бутни на мах. Чакай, чакай. Кой, дай да бутни. Чакай. Айде, ходи. Нямаш не. Не, Ники, хузга се! Ники, колата се хузга, чакай, спри! Ева, Жоро, даде бъд. Бат, ти силата има това чудо. Аз се оплаших. Виж как занесе. Ти видели как занесе? Аз се оплаших и към бас. За 105 000 джип ще изгине тук в морето. Страхотен зверет това. Това я нема. Сега, че...